Спомняш ли си за онзи твой приятел, който най-накрая си купи мечтания апартамент? И една година след това, бам, 10-етажен блок пред прозорците му. Гарантирам ти, че това няма как да се случи на теб. И не само това, можеш буквално сам да си избереш гледката преди да си купиш имота. Говоря за най-новия ексклузивен проект на семейен жилищен комплекс във Варна. Мястото с най-красивата панорама в града, където просторът и тишината срещат морето и природата. Цените ли? Двустаен с гледка от 70 900, тристаен с гледка от 123 500. И слушай внимателно, панорамните апартаменти свършват първи като горещи банички сутрин. Който закъсне, взима последната. Така че, ако искаш да си избереш гледка, убеди ми се още сега, за да ти покажа най-добрите варианти. А ето и най-хубавата част. Купуваш апартамент и не плащаш нито цент комисионна. И даже можеш да кажеш на твоя приятел, ако случайно гледката към 10-етажния блок му е омръзнала, да дойдете заедно да си изберете от най-хубавите апартаменти. Айде, чакам ви!